Здравейте, здравейте, приятели! Ето днес при мен пристигна дългоочаквания пакет. Всъщност те са два, защото в единия пакет е Цайгарта, който е за красота, а в другия е мощната програма, метаболитна програма, която е за мен лично, тъй като аз имам тироидна Хашимото и съм си взела тази програма и също да обясня и на хора, които искат да започнат да работят, да са сътрудници на ЕОР, така трябва да направят, да си закупат някаква програма. В зависимост от това, от каквото имат нужда. Аз имах нужда от тази. Това е за изчистване на стомах, черва и така нататък. И естествено за бъдеще ще ми помогне да си подобря тироида на Хашимото, защото аз имам тироида на Хашимото и взимам автоимунно заболяване се води. Така че алоe вера е прекрасно растение и помага много на тези автоимунни заболявания. Тъй като съвпадна с моята пратка, която е пристигнала от ЕР, съвпадна и пратка, която беше изпратена от моя съпруг, и той реши да ми изпрати също и алоe вера, което той приема, защото той за бъдеще ще има достатъчно и ми изпрати, за да ви покажа, че имам и алоe вера. То е подходящо за децата, за засилване на имунната система, както и за хората, които имат диабет. И така, приятели, започваме да вадим нещата. Тук са описани нещата, които имам вътре. Те са 5 на брой. Сега ще видим какво има вътре. Това е Цайгарт машината. Това са самите, така да кажем, има си уредче специално и това са му приставките. Това е, да кажем, малката ютия, която изглажда ръчките. Това е за изчистване на разни замърсявания по лицето. Това е за премахване на целулита. Ако имам грешка, се извинявам, защото за първи път я получавам. Това е за почистване също. Те са няколко приставки. И това е четчицата, която се слага на уреда. А това са самите кремове, които са за почистване на лицето. Ето още един. И това е за тонизиране на лицето. Така. Сега в момента изваждаме самият уред. Това е уреда, на който се слагат приставките и започвате да си правите процедурата на лицето. Имам тук. Да. Това са информационни реклами. Започнете вашата чревно-метаболитна терапия, която е за мен специално. Ето вижте, това е, да ви покажа програмата, която се дава, когато човек започва да... В същото време имам подарък и каталог, в който има всички продукти натурални. И така, да продължиме да отваряме и другото пакетче. Това... Да ми отиде нощчето. Ще взема друго.
Значи първо отворих кутията, в която имах специалния уред за красота и за поддържане на тяло, на лице. Въобще имате си вкъщи един козметичен салон. Няма да ходите на масажи, няма да ходите на разкрасяване, ще си го направите вкъщи с вашия уред. Така. Да. Ето ги вече моите скъпи, мили, перфектни, обичащи продукти, с които аз ще си подобря здравето. Това е пробаланса. Това е, предполагам, гъбата рейши. Гъбата, която много хора трябва да я ползват, защото тя едно, че ни спасява от вируси, но помага и ето. Това е коластрата, също, която помага за вирусите. Сега зимния период, тя е много силна, много добра за дечица. Ето и пробаланса, това вече е всичко определено за стомаха и така. И аз ще започна мощно да пречиствам стомаха, чревния тракт, черва и така нататък с алоe вера, което е с коприва. То помага и за нискокръвно и въобще помага за много неща. Ами това беше всичко, скъпи мои последователи, скъпи мои зрители. Както ви казах, когато аз правех видеа, че чакам моите продукти.